Агресивният план Баязид II за разгром на българската държава преминава през няколко етапа. В края на 80-те години у нас се извършват серия кървави терористични актове. На 9 март 1985 г. край гара Буново група турски терористи взривява вагона за майки с деца на бързия влак София-Бургас. При атентата, който е най-големия в историята на българските железници, загиват 7 човека, сред тях 2 деца, а 9 души са тежко ранени. По-късно върху сградата на гарата е поставена плоча в памет на жертвите на протурския тероризъм. 2 вагона беха се разцепили като роза. Влакът има спирачно разстояние и беше спрял почти пред гарата, благодарение на това, че влакът закъснява 3 минути, иначе щеше да избухне в тунела, който е дълъг 3 км и щеше да стане страшна работа. След серията терористични актове, планът Баязид II включи в арсенала си друга, по-миролюбива политика – училищата. Те са ефективно средство за турцизиране на българо-мухамеданите. Кой ти е любимия предмет? Коран. Коран. Да. А с турски как се справя? Защото все пак ти си дошла тук без да знаеш и дума турски, предполагам. И да, сега за начало не е чак толкова добре. Всички до сега, момичетата са ходили в Турция там, иншалах и ние ще ходиме там. Иншалах да идем и ние. А учебните помагала по турски език, граматика, литература, от къде се снабдявате с учебните? От училището. Всичко е от училището, да. Но иначе са напечатани в Турция, са предполагам чрез фондацията Диамет. Да, да. Паралелно с терористичните акции през 1985 г. под контрола на разузнавателната централа на Анкара е създадено Турското национално освободително движение в България – нелегална антибългарска организация. Ето текста на тайно въззвание, разпространявано от нея. Не помагай на тази държава, т.е. България, а и вреди. Намали своя трудов принос. Унищожавай, събаряй и пали. Отмъщавай безжалостно на свирепия душманин. Не им сътрудничи и не се жени за българи. През декември е написана програмната декларация на движението. Авторът ѝ е Ахмед Доган, тогава Меди Доганов, аспирант в Института по философия при БАН. Преди 1989 г. сегашният неизменен балансьор в българския парламент има твърде любопитна биография, ревностно скривана от широката публика. Преди време някои срамежливо подхвърлиха агентурния му псевдоним от бившата държавна сигурност – Сава. Но той е последният. Преди него има още 2. Първоначално Доган е агент Ангелов във военното контраразузнаване. По негова информация, през 1980-81 година са осуетени 2 бягства зад граница. Поради слаб успех в Софийския университет, Държавна сигурност го прехвърля в Шуменския педагогически институт, сега Шуменски университет епископ Константин Преславски. Там на 23 май 2002 година на Доган се присъжда званието доктор хонорис кауза. След педагогическия институт в Шумен, Ахмед Доган заминава във Варна и работи за първо отделение на окръжното управление на МВР под псевдонима Сергей. По-късно е информатор на 5-ти отдел на легалното разузнаване при първо главно управление на Държавна сигурност. Подготвят го за специални мисии в чужбина под друга самоличност. Предстои заминаването му в Москва за школовка под контрола на КГБ. Кариерата му обаче приключва през юни 1986 година. Арестуват го за участие в нелегалното Турско национално освободително движение в България. Осъден е на 10 години затвор, от тях излежава 3. През 1989 година е освободен с политическо решение, т.е. в противоречие с законите.
След разпада на социалистическия блок, Анкара засили своята експанзия в Средна Азия и на Балканите. През 1990 година в Истанбул излезе книгата «От общност към нация» на професор Еджумент Конукман, тогава държавен министър и съпредседател на Българо-турската комисия за икономическо сътрудничество. Ето бляновете на професор Конукман, отразени във фамозната му книга. В близките 10 години в съседните на нас страни турците ще се надигнат, ще спечелят независимостта си и ще образуват държави, над които ще се развяват турски знамена. Такова вече се вее върху къщата на 55-годишният тракторист и екс-депутат от Движението за права и свободи Адем Кенан от шуменското село Ясенково. През 1992 година Адем Кенан създава така наречената Турска демократическа партия, нерегистрирана в съда. Целите й са промяна в Конституцията и културно-административна автономия на смесените райони. Вашата партия регистрирана ли е вече? Не искаме да се регистрира, защото няма по света такава партия на едната народностна общност да се регистрира при съдилищата на друга народностна общност. Няма такъв път. Разбрахме, че от вашата къща са иззети доста материали от полицията. Не е доста материали. Какво взеха полицията? Партийни. Точно какво се съдържаше в тях? Документи. Какви документи? Всякакви. Партийни, архива. Ама след като са ги иззели, значи е имало, доколкото разбрах, подбуждане към расова вражда. В тези документи, ако бяха открили такава вражда, биха били до сега да му подвеждат под наказателна отговорност. Не ли ви разследва прокуратурата? Именно. И какво има ли прокурорско постановление? Разбрахме, че Върховна прокуратура занимава с вас. Нищо. Има ли постановление? Нищо. Вие не се ли притеснявате? От какво да се притесня? През 1999 година Адем Кенан обявява, че Лудогорието и Родопите трябва да станат автономни области. По същото време полицията изземва турски национални знамена, раздадени от него в Кърджалийско и Лудогорието. Не виждам какъв е проблема с правата на турците в България. Имат парламентарно представени са партията ДПС, етническа турска партия. Имате достатъчно молитвени храмове, джамии, имате новини на турски език по националната телевизия. Гледам тук сателитните чини, всичките са обърнати към ловите турските канали. Вестник Заман си имате, курбаните си правите, сюнетите си правите. Някой в какво ви притеснява вас? Не означава никакви права, защото българите под османско също са имали такива права. Все пак това е България. България и за сега. Но утре може да се нарича друго. Как? Преди се наричало Византия, след това се наричало Османска империя, после се нарекло благодарение на турците България. Благодарение на турците се нарекла България. Разбира се. И откъде четете историческите... От историята. През август 2005 година Кенан призовава турците у нас да започнат въоръжена борба срещу българската държава, а българите нарече нация от изроди. Върховната касационна прокуратура започва проверка срещу него за подбуждане на расова омраза. Нещо четем във вестницата Въстание, призовавате всички да съдят. Беше отдавна беше това. Сега вече няма ли да има? Сега вече, казаха, че не е било нужно. А вие защо решихте, че е нужно въстание? Беше нужно. За какво? За да си получим правата. Вие нямате ли права? Не. В какво се изразява нарушаването на вашите права? Дори щом не сме признати под формата на някакви същества, турци или българи или цигани. Как да не сте признати? Не сме. Вие нали се казвате Адем Кенан? Не, с казването не значи нищо. А вие се самоопределихте като турчин на преброяването, нали? Етнически турчин под формата на исторически създал се етнически турчин, това означава изродил се турчин. Всеки един българин или всеки един турчин или всеки един ром, който признава България в тази формула, на тази конституция е изрод. А вие защо не отидете в Турция да живеете, след като смятате? Да не отида, например, вие защо не отидете в Волга? Ако искате и Това е моята държава и аз съм се родила тук. И се чувствам българка и не смятам, че трябва да се вдига въстание, че някой ми нарушава. Моята родина, като турчин, аз имам право в тази родина. Въпросът е, когато се дига някой на нож срещу геура или срещу някой си друг
или изрода, то трябва да се определя кой е изрода, кой е гивура. В тези 7 страници, които съм написал под формата на българската нация, нация от изроди, то не значи, както е написал във вестник 168 часа най-отгоре, че българите са били изроди. Тя дефиницията не е такава. Ама обяснението вътре в текста пише, че българската нация, която е изградена по тази конституция от 7-то Велико народно събрание. Аз затова определям, нали, от българин, от прабългарин и от славянка, получилата са отрова, е с характер на муля, а другото е от славянин и от българка е с характер на катър хапещи или тъщи. На 22 февруари тази година Кенан обявява подписка за конституционно регламентиране на турско малцинство в България. А я ми кажете колко души се подписаха под вашата подписка, която направихте тук в селото? Около 700 са сега. А за какво беше подписката? Самоопределение по народност. Добре, кой ви пречи самоопределите, нали? При преброяването се пишете турци. Не. Да се пишете на турчин или на българин под такава конституция еднонационална не означава нищо. А вие какво искате? С промяна на конституцията? И промяна на конституцията, и управлението на страната, системата, всичко. Какво искате да се промени в конституцията? Всичко. Какво? Кажете конкретно. Всичко каквото може. Кажете конкретно сега всичко. Обяснение за пред парламента, не за пред... Да кажете ми, примерно, само един член, който иска да се промени. Не само. България е много национална държава. Да. Това ли искате? Да. Много национално. Да. Все пак кажете, да се готвим ли за въстание или не? Въстанието вече е казано. Цезар каза как може да бъде. Дойдох, видях, победих. Дойдох, видях и може да ми се случи нещо и то пардонът най-много бъде. Да ни се случи нещо? Да. Сериозно? Ако турците не получат правата си, той му каза, попитайте него. И Станишев, и... А какво ще ни се случи? Попитайте ги тях какво ги... Вие знаете, вие сте правили подписката, вие организирате от тук всичко. Тук е щаба. От нас беше повдигането на този въпрос. А те вече какво са отговорили, защото всичко беше на 4 очи. И с президента, и с премиера, и с председателя на парламента, това беше на 4 очи. Колкото да лъжи Юнал Лукви, че и те са били се срещнали с президента, съжалявам. В родното село на Адем Кенан и Ясенково, отношението към исканията в неговата подписка е противоречиво. Ние не сме подписали. Не. Смятате ли, че турците нямат права в България? В момента сега има права. Не съм сложил подписа. Не сте се подписал. Сега сме добре, нормално. Само някой стари може да я е подписал. Младите никой не е подписал. А вие подписахте ли? Не. Какво смятате за неговите? Ама де да знам, то за какво ще подпиша аз? То за парчащи листови? Вие смятате ли, че нямате права? Имаме, как да нямаме? Имаме. Да, и аз така смисъл, имате джами, ето имате... Всичко имаме. И турски учат децата. Смятам, че той не иска въстание. А какво иска? Иска просто да докаже, че сме турци тук, дето живеем в България. Че никой не отрича, че не сте турци. Аз знам, че сте турци. Това е, да. И подписката смятам, че е реална. Вие подписахте ли я? Да. Защо? Защото съм турчин. Кой казва, че не сте турци? Смятам, че отгоре Конституцията малко не е реална. Каква трябва да бъде в Конституцията? Български граждани, обаче турци. А не някакъв етнос, дето викат... Де да знам. Добре, ще имате ли повече права, като пише турци? Не е за права, просто да се знае, че сме турци. Това. Кой ви го отрича? Аз само като чуя името ми е ясно, че си турчин. Да. Кой ти отрича, че си турчин? Чакай малко, искам само... Етнически самосъздавали се. Такива ли сме? И сега... Той не мога да го разбера как е. Трябва да се изясни на хората. Вие, вашето мнение какво е? Също е. И вие сте я подписал, така ли? Да. Също мнение съм и аз. Добре, защо я подписахте?
Защо решихте да подпишете подписката на Адем Кенан? Неговите призиви са много крайни, да се дига на въстание. Не за това. Не за това. А за промяна на Конституцията, така ли? Не. Само съм се подписал, че съм турчин и това. Според местния лидер на Движението за права и свободи в Ясенково, исканията на Кенан са основателни. Вие смятате ли, че турците в България нямат достатъчно права? Смятам, че няма да. Какви права още трябва да имат? Всички каквито имат и другите. Какви, например? Какви имаме ние повече от турците? Това е голяма. Просто не е удобно тук да говоря сега. Защото аз виждам, че вие имате турски, изучавате джамис, имате байрамите си ги правите, имате двойно гражданство, много от турците. Какви повече права ви трябват? Имате парламентарно представени сте, 2 министерства, имате навсякъде в Родопите турски кметове, назначени учители, Шуменски университет. Какви още права ви трябват? Изглежда не е достатъчно още. Според вас, лично теб, какво още ти трябва? Какво не ти е достатъчно от това, което ти дава България? Изучаването на майчин език, откриването на университет, да речем, това са правата на всеки граждан. Как ми казаха, че тук учат турски език децата? Който иска, Който иска да... не е в редовното обучение, да речем. Проблема, който иска да отиде. Никакъв. Шуменски университет ми казаха, че страшно много турци учат там и няма никакъв проблем. Да, учат. Да. Призивите на Адем Кенан доказват, че ефикасен инструмент и легитимен проводник на турските великодържавни интереси у нас е Движението за права и свободи, създадено от Ахмед Доган на 4 януари 1990 година. Това става с явната и задкулисна политическа, дипломатическа и финансова помощ на Турция. Той е приемник на Турското национално освободително движение в България, чиято програма е написана от Сокола. Вече 15 години той с подвижниците му са яхнали темата за възродителния процес в името на собственото си политическо и финансово преуспяване. Но по време на арестуването му през 1986 година, Соколът има далеч по-различни схващания. Както и друг път съм сочил, ще каже той на следователя, когато започнаха мероприятията по възродителния процес, аз не можах да се преборя с емоциите си, макар да бях убеден в правилността и необходимостта от това мероприятие. До голяма степен за формирането на неправилни разбирания у мен допринесоха информациите от различни западни страни, които разпространяваха неверни слухове, на които се поддавах. В програмната си декларация ДПС обяви, че няма да се стреми към политическа власт и няма да приема характера на политическа партия. Но още в названието на документа става ясно, че движението ще се бори за, цитирам, правата и свободите на турците и мюсюлманите в България. Този момент ще залегне и в член 1 на устава му. Така, ДПС само ще се легитимира като етническа антиконституционна организация. Последва решението на Софийския градски съд по така нареченото фирмено дело номер 2574 от 1990 година, който регистрира ДПС и отвори вратите на парламента пред водачите му. Гласовете, че решението е противоконституционно, потънаха в ожесточени политически схватки за дивиденти и събиране на електорат. В сагата срещу ДПС се включиха 93 депутати от Великото народно събрание, после още 53 от обикновеното. Последните поискаха Конституционния съд да касира избора на 24 депутати от ДПС. На 21 април 1992 година Конституционният съд прие с малцинство от 5 човека, че то не било противоконституционно. 6 от членовете му гласуваха против решението. Нено Неновски, Младен Данаилов, Пенчо Пенев, Александър Арабаджиев, Милена Жабинска и Любен Корнезов. Сега заместник-председател на парламента и депутат от Коалиция за България. Ето какво казва тогава Любен Корнезов по случая с днешния стратегически партньор на неговата партия БСП. Решението на Конституционния съд, взето с малцинство, е правен абсурд. И въпросът не е само в нарушаване на член 151 от Конституцията. Създаваме опасен прецедент, който може да има сериозни последици.
Нали именно за това бе създаден член 11 в основния закон – да пресече възможността от противопоставяне между етнически общности. Правата на гражданите трябва да бъдат защитени, но става дума за индивидуални, а не за колективни права. Такова е положението в Турция, Гърция, Франция. Там не допускат партии на етническа и верска основа. Същото е в почти цяла Европа. Така отказът на Конституционния съд да касира избора на депутатите от ДПС се превърна в част от политическия водевил срещу националните интереси, а в държавния организъм нахлу опасно злокачествено образование. То се разпростря по всички етажи на държавното управление, при това в нарушение на законите. Според Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 41, кметовете на общини, райони и кметства, кметските наместници и заместник-кметовете на общини и на райони не могат да ръководят политически партии или техни структури. В нарушение на тази разпоредба, хората на Доган масово съвместяват и двата поста – и политическия, и административния. Така, например, областният лидер на Движението за права и свободи в Кърджали, Бахри Умер, е и кмет на община Джебел. Вие сте областният председател на ДПС, така ли? Моля? Да. Вие сте област? Да. Защото според Закона за местно самоуправление и местната администрация, кметовете на общини, райони и кметства не могат да ръководят политически партии или техни структури. Да. Сега, този текст се прие след като беше минала нашата конференция областна. В датата на приемането на този текст аз подадох оставка. И моята оставка е приета и аз вече отдадох поста на моя заместник, секретаря на областния съвет, по принцип е изпълняващ тази длъжност. Идентично е положението и в община Момчилград. Вашият заместник кмет, господин Бирол Кюсей Умер, освен че е заместник кмет на община Момчилград, е и лидер на общинското ръководство на ДПС. Това вярно ли е? Да. Защото съгласно Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 41, кметове на общини, кметски наместници и заместник кметове на общини и на райони не могат да ръководят политически партии или техни структури. С противоречие в Закона. Това не го коментирам. Но вие сте кмет, вие би трябвало да предприемете някакви мерки. Т.е. той или трябва да се откаже да бъде лидер на общинското ръководство на ДПС, или трябва да се откаже да бъде заместник кмет на община Момчилград. Т.е. той не е ваше подчинение. Да, но това са правни въпроси и не искам да ги коментирам. Другия въпрос, моля. И вашите юрисконсулти също няма да го коментират, така ли? Не, този въпрос не искам да го отговоря. Не желаете да отговаряте. В Централния съвет на ДПС, освен областните лидери, които влизат по устав в ръководството, в нарушение на закона се нареждат и други кметове на общини. От кърджалийската квота в съвета е кметът на Кирково Шукран Идрис. Двама са кметовете от структурите на младежкото ДПС – Тенер Али на Антоново и Хасан Азис на Кърджали. Това обаче не притеснява партийните активисти и не е тема за обсъждане на областните конференции на ДПС. Какво обсъдихте? Всичко. И конкретно? И икономическата и политическата ситуация. Каква е тя? Конкретно коя? Политическата. Политическата, общо взето добре. А как е добре политическата ситуация при положение, че аз знам, че това е областна конференция, но при положение, че във всички медии излезе достатъчно информация, че лидери на ДПС съвместяват едновременно и политически и държавния пост. И за да не бъда голословна, нали ще кажа примерно случая с Бахри Умер, който е областен лидер на ДПС в Кърджали, съответно кмет на Джебел, Ахмед Ахмедов. Моля?
Защо не питате тях? Защо не питате? Предполагам, че вие както че сте обсъдили и политическата и економическа ситуация. На местно ниво, разбира се. Ние говорим за Благоевград. И на Благоевград как? Има ли такива съвместявания При на... нас няма. При нас няма. Вие не сте и областни кметове. Разбира се, че не сме. Нещата са ясно раздалечени. Значи политическата ситуация се дели на две. Така ли? Мисля, че това е достатъчно. Не съм специалист в тази област. И аз не съм, но има закон, който го чета, пък Щом вие знаете и вие наясно, защо не задавате въпросите? какви мерки ще предприемете тогава? Ние нямаме никакви проблеми, за да предприемаме мерки. Съжалявам. Движението за права и свободи бе създадено в грубо нарушение на Конституцията, която забранява партии, изградени на етническа и религиозна основа. За лидерите на движението, незачитането на българските закони ще се превърне през годините в норма на поведение. Може да ви се случи нещо и той Първанов знае много пари. Ако турците не получат правата си, той му каза, попитайте него. И Станишев, и... А какво ще ни се случи? Попитайте ги тях. Вашият заместник кмет, господин Бирол Кюсей Умер, освен че е заместник кмет на община Момчилград, е и лидер на общинското ръководство на ДПС. Това вярно ли е? Да. Защото съгласно закона за местното самоуправление, местната администрация, член 41, кметове на общини, кметски наместници и заместник кметове на общини и на райони не могат да ръководят политически партии или техни структури. Противоречие в закона. Това не го коментирам. Но вие сте кмет, ви би трябвало да предприемете някакви мерки. Т.е. той или трябва да се откаже да бъде лидер на общинското ръководство на ДПС, или трябва да се откаже да бъде заместник кмет на община Момчилград. Т.е. той не е ваше подчинение. Да, но това са правни въпроси и не искам да ги коментирам. Другия въпрос, моля.